Толкова Добре, бе, си. искам само да намеря кой елефант да го пречукам или той да ме пречука и всичко е наред, бе. Ама Обаче... човек няма как да го намериш, защото тая игра не изисква скил, бе, човек. Тая игра изисква супер много скил. Ти знаеш колко... Изисква само да попаднеш на някакво арко, за да намериш боса, човек. Това не е бос, той е... Крип. Обаче е много важен крип, той като... Сайд квест, много труден. Искам да го пречукам, защото дава едно нещо. След това, иначе цялата ми идея е да се преместя в горния камък. О май гад, намерил го! Така. Animal went this way. Сега търсим същото нещо някъде. На колко беше? Два екрана ли разстояние, казвам уж? Оп, ето го! Още едно. Да, на два ли екрана разстояние. Оп, още едно. Обаче има... случай, в който ти... Колко... Мога пъркаш пътя. Колко дърт пайла трябва да... колко такива трябва да намеря? Човек, за сега са правил напреди, не ме. Не, като спрат дърт пайловете. Така ли? Animal Tracks-а по-скоро. Оу, шит, вече влизаме в гора, сега тук ще ми е малко по-шитало. В гората най-лесно се намират всъщност. Що? Защо ги опитва тия говна, човек? Не бе, инспектва ги, Bear Grylls не си ли гледал? Фак, вече не е правил напреди. Шит, някъде тук трябва да е. А, гном, а! Неща. Ще се гном мога да... Ама чай сега, нека да не са... Проче ми изчакай през нощта да заспи. И да го изнасиля. Тогава го уби. Да. Да го изнасиля в съня му. Да. Обаче ти викаш, в гората се намирало най-лесно дърт палм, аз как да го видя сега, виж какво е черно така. Аз ще ти кажа стоп. То ще се върнеш с 5 секунди назад. Мисъл, наистина, то се личи. То е хайлайтното едва ли не. Да бе, хайлайтното някакво кафяло лайно. Просто трябва постоянно да въртиш картата горе-долу. Ма не бе, човек, всички ти бяха право напред и изведнъж изчезна. Еми, значи е наблизо. Не смисъл. Сега взеха агро... Оооо, фак, жабите взеха агро по честър. Сега може да ти падам предмети от него. Няма е. Изгуби дирата, Bear Grylls. Damn, Bear Grylls. Някъде тук беше постъл. Продължи нагоре наляво. Добре, право напред бяха човек и изведнъж изчезнаха. Ами значи е наблизо. Николко може и да е бил изяден. От жабите? Или пък и оттам е тръгнал. Това няма никога качек. Игра doesn't work this way. Освен да запаля цялата гора. Това е идея. Да, ама така ще го прокудиш, човек. Няма го прокудя, то обича огън. Обича да му е топ. Чакай, чакай! Аз го видях в гората, чакай! Дупс, дано да не лъжиш. Ето сега много бавно. Ще обиколим насам. Къде го? Това тука? Не, това е гъба. Ма то това нещо не е ли някакво голямо, бе? Не бе, то е голямо, аз трябва да намеря следата. Ето е, пред тебе. Я се видя вече. Чакай, спирам. В дясно. В... Насам. И сега трябва да завъртиш карта два пъти кул. Между едно голямо дърве и две малки. Аха, мадърфакър, ел къде? Много голямо дърве. Дем. Сега на къде? Трябва да на два екрана разстояние. Да, точно в жабите! You motherfucker. Добре. Добре, Bear Grylls продължава търсенето на шибане коеле. Ооо, то го къде е шибаното нещо! Имаш бумеранг, буклук! Не бе, остига го да заспи, сега ще бяга бе, човек. Няма мога да стигнеш. Шибнах с бумеранга. Въйтота чаржна е. Той е танк. А, да. Ти е верно, че събираш ягор върху него. Чакай, удари. Кой ти слънче? Ело, това е мамут, бе. Че, това е скелесно.
Оу, фак, то боли. Holy fucking shit! Yes! Колефан трънк! Шит, няма го изям. Сега, трябва да се намеря раницата. Yes! Това е за хайлайт, кога? Час и 18 минути. Това е постижение за мо... като...